Здравей! Аз съм Атанас и съм софтуерен инженер, както и тренер с над 2 години опит. Искаш ли да надградиш своите умения и да станеш още по-добър програмист? Ако отговорът е да, този модул е точно за теб. Той се дели на два курса – Algorithms Fundamentals и Algorithms Advanced. Ако смяташ, че е време да достигнеш до следващото ниво, запиши се за модула Algorithms Lucidshot.